Здравейте отново, скъпи приятели, с вашите въпроси. В тази сесия ще се спра на една тема, която е интересна и е изпратена от Любомир Вълков, който се интересува от това как така през 2011 година в Формула 1 се състезаваха два тима с името Lotus, Lotus и Team Lotus. Защо се получи така? Впоследствие единия запази името си на легендарната марка, другият тя ще се прекъсти на Caterham. Възможно ли е в бъдеще да видим отново отборите на BRM, на Brabham, на Lola, на Tyrrell и така нататък на стартовата решетка. Значи, първо, историята с Lotus беше много интересна, защото имаше наистина два отбора, които имаха право да използват бранда Lotus. От едната страна беше Тони Фернандес, малайзийският бизнесмен, който купи Team Lotus като запазена марка от наследниците на Колин Чапман, т.е. от семейството и от брата на Джеймс Хънт, които притежаваха правото за използването на Team Lotus. В същото време, бившият отбор на Рено, който тогава се оперираше от Жерар Лопес, пък купи Lotus като търговска марка от Proton. Proton притежаваха правата за производството на автомобилите Lotus. Така че и двата екипа имаха в малко или в по-голяма степен право да използват името Lotus, защото го получиха по два различни начина. Тъй като след разпадането на големия екип на Lotus, след смъртта на Колин Чапман, двете поделения в общото предприятие Lotus, които по времето на Колин Чапман 60-те, 50-те години, 70-те години бяха едно и също предприятие, просто се разделиха. Производството на автомобили тръгна в една посока, а пък участието на Lotus в Формула 1 в началото на 90-те години с Мика Хакинен последните години бе отделено като съвършено различна дейност, друг тип компания и така нататък. Те, че от това проистече тази възможност да има два отбора с името Lotus. В крайна сметка Тони Фернандо се отказал от тази борба, купи си Caterham и прекръсти своя Lotus на Caterham, а пък Lotus остана като участник в Формула 1, без да има съвършено нищо общо, нито той, нито Тони Фернандес с великият тим на Колин Чапман. Ако щете, дори базите, всичко е съвършено различно. Само името Lotus някак си беше възстановено във Формула 1. Даже колите на Lotus миналата година приличаха малко на легендарните Lotus-и с графиката на John Player Special и така нататък. Тъй, че това е цялата история. Сега, дали може отново в Формула 1 да се върнат Brabham, Tyrrell, Matra, Lige и така нататък? Може, естествено, но отново ще бъде по същия начин възраждането на една подобна марка, единствено и само чрез покупката на тези имена, които по една или по друга форма са собственост на някакви хора, биха могли да бъдат откупени, биха могли да бъдат върнати в Формула 1. Специално Лиже, в крайна сметка, участва в Люман, Ги Лиже почина съвсем наскоро. Матра като концерн трудно бихме могли да видим отново в Формула 1. По принцип, още в влизането си в спорта, Матра е гигантски френски концерн с много сериозно участие в изграждането на военната техника и така нататък. Тъй, че Матра едва ли е свободна като марка, за да я видим отново. Лола също все още продължава да произвежда, да съществува като производител на състезателни автомобили. Brabham, там семейството на Джек Brabham, който също почина, може би има някаква възможност да продаде тази марка. BRM също смятам, че биха могли да възстановят в някакъв момент, но всички тези марки вече нямат нищо общо с онова, което са били в миналото. И дори да ги видим отново на стартовата решетка, то това ще е под една друга форма. Връзката много давна е прекъсната, както Tyrrell стана Стюарт, после стана Ягуар и днес е всъщност Red Bull. Това е едно и също предприятие. Така че такава е историята. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно съвсем скоро.